Преслав е нещастник. Здравейте, пича, аз съм Преслав от Трети Вров. Преслав е нещастник. Лена, ако ми пикнеш пак пръстите, ще стисна. Ще стиснеш, ще умреш. Разбираш ли? Ах, как ме игра... Добре. Това е все едно да фанеш за патката. Не. Ох, аре, без цинизми. Ау. Следно. Пръста ми, тя ме щупи добре, че го намести, благодаря. С ногти ли ма? Нямам ногти. Ахле, парцеля. Не ме карай да стискам. Много си слаба. Да, слаба е. Жена е, също като тебе. Сексистър го... Когато се набиеш топалка в мой... Ръцете доле. Чакай сега. Не искам да те Даря погана. цацки. Ела. Нали искаш да ме цункаш? Искаш да ми направиш цацка, нали? Ау! Мога да ми походва с микрофона. Да, така е, цунка. Ама чакай да мога Добре. Аре, ползвай тая ръка. Да играеш, не да ти я чупим. Ти си ме била в топките. Ме така ми е удобно, бе. Какъв ти е проблема? Мои кафенцето да си пием така. Фак, стравах цацката. Окей, играй. Хората гледат тази поредица за играта, не за нас. Не мисля. Давай. Ти скока току-що. Мале, парцаля! Не в топките ти казах, бе! Спри да ме биеш в топките! Няма ме биеш с тези чорапите, които можете да си закупите. Още няколко дни линк в описанието. $14 за чорапи, ако не сте давали, това е... Са много меки. Ама няма никой да ги носи. Аз искам. Не, няма да ги носиш, купи си! $14. Моля те, поне един. Моля те. Не знам. Искаш ли да те рекламирам? Как по-точно ще ме рекламираш? Ще се облека много яко, ще си сложа един такъв чорап. И като ме спира да ме заговаряш с него. Давай, отвори. Не докосвай. Ще те права, каквото си искам. Ау! Стига! Да. Добре. Гледаш камерата? And the Oscar goes to... Преславите от Трети Вров. Гледам звездите! I've had enough of this shit. Аре, стая да виждам кюфтите. Трябва да крещиш микрофона. Ще заведа дело. Не мога да живея повече така. Аре, игре. Малко си като Кристиано Роналдо. Дай да играем. Виждате ли какво ми налага? Всеки ден трябва да живея с това. Тя на клиповете само не е фанала от... Само не е фан... Лошо ми е. Само не е фанала от... Айде да играем. Няма време да чакам тик-така.